Том Брейди дава биткоин на един фен. Ма така, да, биткоин, някой си мисли колко му е дал точно там, 0,1 биткоин или 0,03 биткоин или колко му е дал. Цял биткоин, брат, във физическа болка бяха да го прочитат тази статия. За това, че е върнал някаква TD Bowl, не разбирам този спорт, така че не знам какво начава TD Bowl. Така, какво става? Tampa Bay Buccaneers, какво е това? Buccaneers, не знам как ще се та. Котърбека, това е името на отбора, пък Котърбек е позиция, която даже и Котърбек не съм сигурен какво начава. Та, Том Брейди, който е един от най-известните явно спортисти в щатите и високо платен, хвърлил 600-ният си тъчдаун. Точно с тази топка хвърля и е 600-ният му тъчдаун. Пас, тази неделя. Обаче, без да иска, топката отшла. Тая топка отшла при тези гледащите и това, което се получило, че е трябвало да върна топката, за да продължат там играта или не знам с какво. Топката, той, който е получил, фен на Бъкс, на същия отбор ли е това? Не, на другия отбор, на име Байрон Кенеди, е дал топката веднага, без да се цигани. Та, но Брейди, въпреки това, му е предложил все пак подарък, подписана каска, шапка или каска? Каска, те май са това американски футбол, какъв този спорт, даже не съм за какъв спорт говоря. Та, и освен това, сезонен тикет за следващата година, както и за до края на тази година, да може да ходите такова. И тогава понеделник, NFL легендата, да, за американски футбол, ще говоря, е разкрила, че освен това, освен всички бонуси там, безплатни билети за цяла година, за годината, за тази година до края, за година, подписаното това, не знам си какво, му е хвърлял и един биткоин, който в момента струва 60 000 долара. Добре, аз не, що не ми подарят по един биткоин, е. Между другото, смятайте то с колко биткоин е фрашкан. И пускаме това. We got it back. Получи ли топката обратно? Да, получих обратно, успяхме да я вземем. И тук нещо го базика, стана NFT топката, яда, превъртаме напред. И тук говорят за това, че он е трябвало да ни връща топката, ми е трябвало да почне за да спори там, да казва, аз сега тук аз се хвана топката, няма да я върна, не знам с какво. И ако бил правил така, е можел да получи не само тия награди, ами директно и да има възможност да бъде в частната ложа на Том Брейди на стадиона. До края на това, до края на сезона. И вика, ама той е аматьор, не знае как да са такова. Ох, как беше думата? Хагал е на английски думата. Hey, I think it worked out pretty well. It just showed kind of what he got right there from it, but I'm also giving him a bitcoin, which I mean that's pretty cool too. So и този вика, нали, все пак получи той доста неща за тази топка и му дай един биткоин, така че това е яката работа, така че коментирам го това заради ей това нещо. За по-малко 24 часа след тази случка над 70 статии са написани за на Том Брейди биткоин историята. CNBC, ESPN, CBS, Fox са няколко от медиите, които са писали статии по coverage по този въпрос. Том Брейди се отразява добре на тема биткоин. И ако гугълнем Том Брейди buy биткоин, нещо такова. Това мислят точно това новите на Fortune, не знам с какво мислят новите статии. Той сложи и тест Laser Rice. Ма, да я знам, не ми излиза там статията, но въпросът е, че той притежава биткоин, че такова слава Laser Rice.